Прохоспухачка казвай. Сусидачка. Как? Просто мъчка скачка. Папагал да. Патагал. Овчик. А? Автомобил. Тапатулит. Знай, че. Знае, че. 1500 евро казвай. Как? 1500 евро. 1500. Автобусът къде тръгва? На улицата. На спирката ли? Да. Къде? На спирката. Къде е спирката? Аз какво казвам и ти това казвай. Там. Виж сега. Еди са. Söyleyendi ben dedim sen de onu mezeleyeceksin. Mezele bakalım. Прохоспухачка. Просистемачка. Автомобила. Фотомалила. Автобуса къде отива? На спирката. О, не. Sen benim mezeleyeceksin. Ти мене ще такош. Така може. Автобуса къде тръгва? Автобуса къде тръгна? Автобуса къде тръгна? Автобуса къде тръгна? Автобуса къде отива? На спирката. Абе не. Ти мене. Onu mezeleyeceksin diye sana. Добре. Автобуса къде тръгва? На спирката. Вича. Ама, Гух. Бух! Той казва да мезеледи, ще кажеш. Yes. Автобуса къде тръгва? На спирката. Пак на спирката. Имаш ли каза. бойлер? Бойлер. Имам. Айде покажи. Къщата товари? Да. Имаш кола. Да. Айде да тръгваме да гледаме. Айде да Има ли тръгваме. бойлер? Бойлер ще кажеш, айде. Айде покажи бойлер къде. Ани къде? Ти къде измиш? Ето. Имаш ли чешма? Да, ето. Ето, къде? Ето. Това бойлер ли е? Водата така прави, той се цепи. Къде спиш? Ето това, моето колело. Какво? Колело. Колелото къде отива? На спирката. Виж, гумите как са. Много дръпки. Какво пиши? Седех. Какво пише, не знам. Тук ли спиш? Не, колелото. Виж. Имаш ли нактар? Имаш ли нактар? Имаш ли бензин? Не знам. Оставих го на папа, когато идвах от тема. Тук не е ли на Везила? Не. На Шевкет не е ли тук? Не. Виж ти, то аз играя така. Нали имаш автомобил, бе? Нали имаш истинска? Автобуса къде отива? Автобус отива на спирката. Ето, Какво правят там? Какво взема там? Какво? Какво взимат там? Децата и хората и пъцата. Какво? Ти ли ядеца си? Да. О, Пиянаки. Чекердаки. Епсиде. Епсиде. Много кар им също. Това кърбената. Бона бената шекваца. Тук кой живее? Тук. Кой живее тук? Той така е. Тук. Живота. Тук. Виж, аз отивам на гора. Ти без жена ли си, бе? Да, жената остави мене. Остави, отива. Къде ти отива? Не знам. Стрелата. Тежи. На магистралата отива. О, Виж, аз вземах коло, отивам с Васко, гора. Васко, Гората. ти сега казвай къде спиш, къде живееш, как живееш? имаш ли автомобил? Ето имам талки режим. Аз така. Зengin си. Да, аз богат. Ти само казвай къде спиш. Ето Да. казвам ви. Казвай ви. Има Ето тук е бойлер. Виж какво има тук. къде измиеш, къде е банята? Ето тук. И къде правиш лайна? Тук. Имаш ли дърва? Ето. И къде имаш ли печка?
Аз така правя, ето. Къде правиш лайната? Ето тук. Виж, аз тук пикая. Тук пикая. Да пикаеш? Да. Да, бе. Ето. Мама, не гледайте мене. Готов? Hazır bitti bittik. Haydi довиждане. Довиждане.